Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа как си направих тази машинка, която на практика е цакалка за дюзи и клапани, за да могат те да бъдат почиствани в ултразвукова вана. Ето как изглежда машинката отвънка, с дисплейче, може да се регулира честотата и дължината на импулса. Ето и закаченият инжектор, който в момента цъка. Сега ще му намаля честотата. Ето така. Ще го направя на 5 Hz. Предполагам, чувате как цъка. Сега ще ви покажа и какво има вътре. Виждате сега какво има вътре. Ето тази плачица с честотен генератор. Извадил съм я от панелчето, за да ви покажа как изглежда. Нищо интересно. Едно бутонче за включване и изключване и един контролер наляво и надясно, един потенциометър с бутон за избиране на между двете функции. Тук имаме напрежение, с което да се захрани модулчето, плюс и минус, и PWM сигнал, който излиза на тези двете клемички. Този сигнал отива на тази готова плачица от AliExpress. Това е MOSFET ключ, наобщо казано, който се управлява с PWM сигнал, който вземам от честотният генератор, и по този начин, чрез подадените честоти на сигнала, казвам с каква честота този MOSFET да се затваря и да се отваря, най-грубо казано. Естествено, това модулче също си иска захранване. В случая 12 волта имам тук, 12 и тук, затова и тук са разделени на входа на захранването плюса и минуса, за да захраня и този модул, естествено. И тук има нещо интересно, което трябва да се спази според мен. Сложил съм един момент, дали ще се види добре, тук отдолу, flyback диод на изхода. Най-грубо казано, този диод ще гаси обратното напрежение, когато обратният ток по-скоро, който ще се генерира от бобинката на нашият консуматор, ако има такъв. Затова това е защитен диод, така да го наречем. От изходите на този модул на MOSFET ключът отива на клемичките, плюс и минус на изхода. Ето тази плачица си влиза тук навътре. По този начин штраква вътре на зъбчетата. Ще проверя дали всичко е наред отвънка. Да. Така. След което тук има една шайбичка и съответно гайката. Е така, лекичко. След което на този честотен генератор ще му сложа капачето. Просто така. И това нещо, тази елементарна конструкция, се затваря в тази кутийка, монтажна кутийка. Ето така. Така. Да щакне хубаво навсякъде. Слагаме си му копчето на потенциометъра. Виждате как изглежда. То натиска се и се върти. От тук отстрани, както казах, ще ми е захранването. Преди да сложа 12 волта захранване, тук съм си изработил едни кабелчета, с които ще закача дюзата или инжектора. Ето го инжектора. Това мисля, че е съджем. Все едно няма значение. Тук плюс и минус принципно нямат значение. Така съм си направил конектора по най-елементарният начин с буксички от компютърно захранване. Сега, както казах, плюс и минус няма значение, но все пак, за да не ни дразни окото, ще свържа червеното към плюса и синьото съответно към минуса. Сега нашата дюза е свързана и едва сега вече ще подам захранването от 12 волта. Включвам си и виждам, че моята дюза веднага почна да цъка. Не знам дали чувате добре. Така, сега тук на дисплейчето, само ще наместя камерата. Тук на дисплея отгоре имаме честотата, а отдолу имаме дължината на импулса. Когато натиснем копчето, ще сменим маркера, коя от двете величини да променяме. Ако променям честотата, виждате, т.е. чувате, че дюзата започна да цъка по-бавно. А от тук отдолу променям дължината на импулса. Тук вече започна да става по-плътно и по-дълъг импулса. Принципно за дюзите аз предпочитам да държа
дължина на импулса около 5%, дори и по-малко, и честотата максимум 20 Hz. Е така, на 20 Hz. По този начин дюзата няма да загрява. Пробвал съм на по-големи честоти, но дюзата значително загрява е тук отдолу и има огромна опасност да я изгорим. Затова 20 Hz и 5% на дължина на импулса. Duty Cycle, така нареченото още. Сега логично следва и въпроса как тази цакалка на дюзите ще ги почисти. Отговорът е очевиден. Всъщност самата цакалка не ги почиства, но потапяме дюзата в ултразвукова ваничка. Аз съм си купил такава от Lidl за бижута. В тази ваничка слагам някакъв разтвор, да кажем меглио. Има си и специализирани разтвори, които действат значително по-добре. Потапяме си дюзата вътре и пускаме на съответната честота. Хубаво е от време на време да променяме честотата и дължината на импулса до известна степен може да се увеличи, но за кратко, защото дюзата загрява. И по този начин ултразвуковата вана ще почиства доста по-добре дюзата, не само външно. Също така отгоре се налива по-малко разтвор от време на време, така че да преминава през дюзата и тя да се цъка и да отваря. Може да я надуем с спрей, с карбуратор клинър, да кажем, и чрез цакалката да я накараме да отваря и ще видим как постепенно разпръскваната струя ще стане на мъгла, така както трябва да бъде, ако дюзата е била затлачена. По този начин си почиствам аз дюзите на бензиновата кола и държа да отбележа, че наистина има ефект, но ако дюзата е непоправимо развалена, това няма да помогне, ще я почисти, но тя ще продължи да работи неправилно. Така че тази машинка и този метод на почистване са подходящи само за затлачени дюзи, такива, които имат нужда от почистване, а тези, които са повредни, съответно ги сменяме с нови. Логично е това, разбира се. Приятели, това беше за днес, за тази машинка. Ако ви е харесало видеото, ударете един палец и не забравяйте да се абонирате за канала. До нови срещи!